Здравейте! Много ми се иска да кажа, че се радвам, че виждам много познати лица, но в момента не виждам никого. Ще си поговорим с вас за абсурдите в възприемането на българската история, тъй като ежедневно се срещам с тях в клас. Винаги преди да преподавам каквото и да било, питам своите ученици: добре, а какво знаете за това? Хайде обаче преди това да ви кажа две думи за Херодот. Не за друго, имам страхотна смешка за него. Ето, вече почнахте да се смеете, дори не съм я казал. Херодот е наречен бащата на историята. Това е единственият случай в историята, в който е ясен бащата, но не и майката. Обикновено е точно обратното. Той има един страхотен лав, и това е, че историята е учителка на народите. Ако си представим народите като един клас, къде би била България? Къде би бил българския народ? Най-вероятно, българският народ би бил сред онези ученици, които от време на време повтарят грешките на тестовете, а като направят някоя пакост, се крият зад по-големите. Българската история обаче, както и всяка история, изобщо историята е наука, не е приказка. Това е всъщност един от големите проблеми, един от големите абсурди. Българската история се възприема много често през литературата. А пък тя е наука, макар да има муза, която се казва Клео. Ето ви, например, какви извори използва средновековната българска история и историците, които я пишат. Първо използват външни чужди извори. Много от тези имена, които виждате отзад, звучат смешно за неспециалистите, а Йоан Кюкюлей звучи смешно и за специалистите. Освен това, използват и вътрешни домашни извори, които специално за средновековието най-често са каменни надписи за това кой за колко ризници и шлемове отговаря. Това изобщо не е интересно и изобщо не е приказно. И разбира се, документи от архивите, археологически доказателства и прочее. Днес искам да поприказвам с вас за някои от митовете. Това далеч не са всички митове. Избрал съм само няколко, които са така по-интересни. Мита за трите морета, любим мой мит. Също така нетолерантната Османска империя. Между другото, оказва се, че с предните двама лектори имаме общи неща в презентациите, което е супер. Паисий и турците. И разбира се, Левски, който е супергерой и замества Супермен и другите комиксови герои. Цар Симеон Велики и трите морета. Може би ще ви изненадам, като ви кажа, че по времето на цар Симеон Велики трите морета са владяни общо 11 години. След това при цар Йоан Асен II са владяни още 11 години и то не е да кажем, че са владяни целите морета. Ами много малки парченца от крайбрежието са били част от българското царство. Сега оставяме от едната страна 1300 години история, от тях отрязваме 700 под чужда власт, остават 600 години. От тези 600 години цели 22 години. Цели 22 години, запомнете го. България е имала израз на три морета. Това какво прави? Ами, прави страхотни тениски. Не само, че прави страхотни тениски, ами създава едно специално самочувствие. Самочувствие, което може да сложите на тениска, да продадете на чужденците и съответно да си сложите, ако случайно има митинг на националисти, за да не ви набият. Между другото, много се надявам да не се окажем обградени от националисти след края на днешното събитие. След това мита за нетолерантната Османска империя. Снимките, които виждате отзад, са тази, която е в ваше ляво, е от църквата Свети Никола в Елена, а другата снимка е на църквата Успение Богородично, отново в Елена. Двете отстоят една от друга, но около няма 20 метра. Именно в рамките на нетолерантната Османска империя тези църкви са построени в началото на 19 век, между 1800 и 1825 година. Ако една империя е нетолерантна, би ли позволила на своите поданици, които са друговерци, да построят своя храм? Дълбоко се съмнявам. Наред с това, предполагам, в залата има български евреи. Моля да си дигнете ръцете, не че ще ги видя. Да, но повечето от тях,
повечето от българските евреи в България са сефаради. Мисля, че може да потвърдите, най-вероятно познавате своя происход. Това означава, че са испански евреи. И са такива, защото през 1492 година, когато започва инквизицията и когато евреите са изгонени от Испания, те намират приют именно в Османската империя, в тази същата нетолерантната Османска империя. Между другото, наред с това, стои проблема с данъците в Османската империя. Аз не знам кой е този владетел, който ще се лиши от постъпления в хазната. А всички друговерци, по-специално, така наречените Ахлюл Китаб, хората на писанието, това са християни и евреи, са плащали един допълнителен данък повече, данък джизие. Така че, най-вероятно, при силна централна власт, никой не е имал интерес да ислямизира насилствено. Сега тук имаме един изпит. Виждате го този портрет, вероятно сте го виждали в училище много пъти. Това е образът, който дълги години беше насаждан за Паисий Хилендарски. И това е въпрос, който обикновено задавам за шестица. Достоверен ли е този портрет? Ако ученикът успее да съобрази, че когато Паисий пише историята е на 40 години, ще каже не и получава шестицата. Тоест, това не е точно белобрадият старец. Сега ще ви помоля да извадите 2 лева. Имате ли 2 лева? Извадете 2 лева. Може и малко светлина в залата, ако обичате. Или тук всички имат само едри пари. Добре, видях едни 2 лева. Страхотно. Има достатъчно светлина да видите кога умира Паисий, защото там е написано, на 2 лева е написано кога умира Паисий. Аз съм слаб с математиката, знам точно кога умира. 1773 година, роден е 22 година. Следователно той умира, и това не съм го сметнал, запомнил съм го, умира на 51 години. Всъщност, Паисий пише своята история славянобългарска на 51, на 40 години, но срещу кого я пише? Историографията, официалната историография твърди следното и между другото е права, че той залага 3 направления на българското възраждане. Борба за новобългарска просвета, борба за независима църква и борба за политическа независимост. Първите 2 са срещу гърците, а не срещу турците. Следователно, неговият проблем първоначално е бил за това как да създаде българската идентичност. Какъвто, между другото, е бил проблема и на цар Симеон. И затова цар Симеон е важен с Златния век, а не с 3 морета и могъщите армии. Много ви благодаря, че ме аплодирате, когато казвам нещо очевидно. Страхотно е. Важно е да знаем за Паисий, че всъщност създаването на българската идентичност идва в противопоставяне с гърците, с Вселенската патриаршия, с това българите да се молят на собствения си език на своя Бог, което между другото е и борбата на Симеон, както вече стана дума. Всички сте виждали този паметник. Ако не на живо, поне на снимка. Сега да ви призная, че на 4 години смятах, че Васил Левски е някакъв такъв супергерой наистина, защото е имал за домашен любимец лъв. Оказа се, че не съм сам в тази своя заблуда. Сега ще си позволя да прочита нещо. Оставих го още вчера. Страхотно, че никой не го откраднал. Прочитам го не за друго, защото това е автентичен разговор между децата на мои приятели, Ема и Филип. Ето какво казва Ема. А пък Юлиан каза, че Васил Левски е лайно и аз го изказах на госпожата, защото той не е лайно, а е будител. Филип. Ема не е будител. Будители са само тези, които пишат. Ема, да, но е могъщ. Те са 7, не 8 могъщи, които висят на картон в детската градина, като Исус Христос. Филип, не, Ема. Исус Христос не е будител. Трябва да е писател, за да е будител. Част от абсурдите, с които се сблъскваме, всъщност са такива, които са ни били във възприемането на българската история, са такива, които са ни били залагани като деца. Ние мислим историята като приказка. Ето всъщност как е изглеждал най-вероятно Васил Левски. Леко закръглен, с много дълбок поглед, а онази снимка, която познаваме, тя е много ретуширана.
Как се употребява историята? Ако напишете в Google "гордея се, че", излиза това. Явно много хора са чудили и са питали: "Абе, я да видя аз гордея ли се, че съм българин?" Употребите, и приключвам точно след 30 секунди, употребите биват най-вече два вида: национални, които са окей. Защото българската нация има нужда от своите герои, стига техния образ да почива на истината. И партийни. Пример за такава партийна употреба е картата за прогнозата на времето на една партийна телевизия. Тя е на 3 морета, както може да се досетите. Защо хората се гордеят с историята на своя народ и с какво трябва да се гордеят? Честно да си призная, не мисля, че някой от нас има особена заслуга, първо, за това, че се е родил тук. Второ, за това, което е направил цар Симеон Велики. И най-вероятно, ако ви попитам колко назад познавате рода си, ще кажете, най-вероятно казвам, ще кажете най-много до прадядото. А всъщност историческата памет, не забравяйте, че най-вече тръгва от родовата памет. С какво да се гордеем? Следващия и последен въпрос. С историята на българите или историята на всички народи, които са живели тук? Защото имаме Римска империя, Византийска империя, Османска империя, траки, а между другото и много други племена, които влизат в състава на българската държава. Много ви благодаря за отделеното внимание. Трябва да го цъкна. Благодаря.